Казвам се Николай Талев, от София съм и съм представител на един голям английски инвестиционен фонд, Салама се казва. Ние посредством нашия фонд финансираме проекти частни и държавни от 500 000 евро до 1 милиард. И благодарение на Мите Стойковски сме тук, тъй като той е един млад, много активен човек. За първ път се запознах с Делчево преди може би месец и половина. Останах запленен от красотата на природата, от това, което ми беше разказано, и имаме много сериозни намерения да инвестираме в развитието на туризма на област Делчево. Разбира се, имаме и други намерения, свързани не само с Делчево в Македония, и съм особено щастлив, че мога да присъствам на този форум, да видя за всичко, което ще се каже тук, за да намерим още възможности за инвестиция на нашия фонд. Еве, што ќе биде за вас пресудно за да инвестирате овде во Делчево? Близината на границата, царинската изпостава, што? Значи, за наш фонд, който се намира в Лондон, важното е да подпомогнем развитието на всяка една държава, която стъпва в Европейския съюз и която има намерението действително да се развива по пътя, по който европейските ценности се определят. По тази повод имах възможността да бъда определен за представител не само за България, но за Македония. Аз в по-далечно минало също имам свои роднини в Македония и особено приятно, че мога да правя това. Што и треба најве на Македонија за подобро да се отвори кон инвеститорите? Подобра патна инфраструктура, што? Подобри услови за инвеститорите? Значи, на първо място е инфраструктура. Тази инфраструктура, за съжаление, липсва както на България, така и на Македония, но аз мятам, че съвместните инициативи, които се правят особено в последно време, ще спомогнат за това. Всичко останало аз мятам, че с тези инициативни млади хора, с които вече има възможността да се запознае, ще бъдат основата на развитието